Следващите няколко дни с Димитър Ганев ще предаваме на живо всичко, което се случва тук в Лондон, както в ефирните програми на Българското национално радио, така и във Facebook страницата и на интернет портала bnr.bg. Траурът на кралството на живо, цялата скръб предадена на една нация, която отдава почет на своята най-дълго властваща и властвала кралица. Очаквайте следващите часове, както анкети, така и много интервюта на запис и лайвстримове от деня на погребението на кралица Елизабет II. Всичко това, което се случва тук, може да намерите в нашата Facebook страница BNR.BG. Ние ще дадем всичко от себе си, за да ви покажем максимално много от това, което се случва в Лондон. Очаквайте включванията.